Екрана виждате Canva. Canva Whiteboard. Платформата, която ще използваме за практическата част на курса. Проекта се казва Моята стая, моята история. Инструкции за заданието. Изберете една стая в дома си, хол, спалня, трапезария или домашен офис и в рамките на 8 седмици разработете концепционален план от moodboard с настроение и цветове до разпределение на мебелите, материали, текстури и осветление. Всяка седмица ще имате конкретно задание, което ще изпълните и качите тук в този whiteboard. Как да използвате whiteboard на Canva? Ще получите линк с кратки инструкции. Всеки добавя тук своите файлове, снимки, видеа, линкове или текст.